Е това там, това че с крайто. Ама с емблема на ланчер. Тема, да. Това е край на ръководите. Да бе, да, знам, да. Ланча тема не слуша. Голяма. Театро Маргарита. Виж, това е смешно с... Виж това, какво е смешно. Снимай надписа. Да. А то утре? Ще пресичаме ли, Знам. Защото вътре няма да се влиза. Тогава къде? Да. Ана, Да там напред. не можем ли да си направим снимка на него? Това не е кой знае какво. Да, но най-няма стане това снимка. То не е нищо особено, като го гледам. На гара. На гара прилича, да. Обаче мен ме много студен, само сега ще ви кажа. Дай да намерим някакъв магазин с късната сбора. Ей го замъка. Ей там. Да. Да, добре. О, какъв е този тук дето стана? Аз седна, отпусна се и взел. Ма не, то е хладно. Много ми е приятно. Приятно. Много ми е приятно направо. Тати ме наплаши с тия опасни жеги. И опасни жеги. Утре е хубаво, ама не искам. Виж хората къде отгоре отиват. Просто да молиш да бе. Може и ние да се отиваме. Чакай. За какво снимаш? Ще го отрежа после. Аз да резервираме. Да. Тук е готвен по шкафче. И там нагоре ще отидем. Пак часовник ли е горе? Не е горе. Как е? Часовник е, да. Много странен. 12 е долу. Да. Според слънце. Между другото, знаеш, че е слънчев наистина, да. Слънчев. Слънчев е. Виж как е сянката Да, на, виж, да, гледат сянка. на 1 часа, Да, примерно нещо да. такова е. То сега не е ли толкова? А сега по-късно. Няма нищо. Вътре. Забили. Много странно. Виж, той е жил. О, тук влезеш в замък. Това ли е входа на замък? Не, но реално това също е вход. Те затова е така направен. Виж, това е гръцки ресторант. Това е гръцки ресторант, дясно. Гръцки, да. Всичкото ви. Не то гръцко Италия, те си приличат. Гърция, Италия. Много е. Те са живеят в началото от тия римляни в Гърция. Тук е направо, да. Виж прането горе. Да. Ние са на манджари в Лъвов. Да, са на манджари. Трябва да искам да видим къде е Микелич. Добре.
Сега вървим. Да направим място на корема. Няма да видя, ще видя къде е. Прането. Малко, ние големи да Той Е, там вървят хора. Било ще видя. Има навсякъде. Но виж, една там продължават да вървят хората. Дай да отидем до там. И там ще отидем, да. За вечера може да се сберем на пиво. Трябва да им видим рейтингите, да. Тук реално излизаш. От стария град. То някакво ходим там, значи не да обръщаме. Колони гледай. На това площад. Това е нищо. Манджаре. Не е това едната. Е, това Не. е там. Не. Айде по нея. Много улици. Много. Няма. Ма не, а не сега ми е добре, ама... Малко ще кажеш? Да. Много яко изглежда тук. Да продължава, тук е супер центъра. Има хора. Кафе ли? Не. Искам те да стигаш. Полина. Ние сме в нея направо. Трябва. И това е. Само... Да. Не. Или ще влезем? Добре. Да. Не би трябвало. Знаеш. Да. Са оставили птиците така да го разтъкват. Го видях преди малко. Ама. Да. Криви.
Алтар, гроб. Пише на английски. Тук не съм още. Това е тук. Това е гроба. Това е гроба Димит, да. А защо не пише на английски? Къде трябва да се изтива? Ето какво е нещо. Ще има някакъв паметник. Сега не ги Да. да ги правя до обяд. Дай да влизаме вътре. Не, просто нещо. Паметник. Да, за тях. Статуя са се сложили там в... Чува стигнало. Май да. И дайте да си не мислите да седим така. Реши парението. А, на тия стари столове. Мамо, виж втора кучка с теб. Дълго, аз доста си. Ей, това е входа. Какъв площад това? Тук Топка ли е горе? от площад в площад влизаме. Да, е пък. А, защото има и музей. Ама дай да видим дали може без. Или не. Чакай да видим само. Видим ли, чакай само. Не е насам. Аз гледам, GPS-а ми се бърза. Малко по-далеч от лицето си я дръж. Не ги хваща ръцето ми. Защото тя съм отпред, отзад и от всякъде. Ама сега изпълни малко нагоре, ще се встика. Бутим сум. А, така, ей, това е. На нивото на рамената където се държи. А, че така горе. Така да. Добре. Ето наляво някъде си. И това е много готино. Най тук вътре, дето мислехме май да влезем. Това е Снимаш ли замъка, нещо, да. бе? Какво да... А, трябва да се снимаш. Много ясно е, аз съм профил. Снимаш земята, бе. Какво ти пука? Напред и вляво е джелатерията. Тук дрона ще лети ли? Или ще- Мога го докарам от апартамента. А, между другото май не е далеч това. Ами аз не мисля, че е далеч. Ма просто дали... Не вярвам тук да ги спират. А, виж колко хубаво ресторанче пак. О, кафетерия. Пицария ли? Кафетерия. Кафенц. Не е това, което търси. Не. Не е това, след него е точно. Чакайте, къде? Ето го, ето го, се тук снима. Ей го. А, на опашката. Ей, там е. Къде изчезнаха пак? Там се снима. Его е Фриман. Това е Доч. Ние Доч ми даден. Доч. Къде може да се? Ей ги. Не е там. Тук виждали? Видите шоу да Силвия там. Да, то е. Кес, ето виж. Кое? А, да. Не знам.
Mas vai no No, no, era da maleta de pensamento. Vai pro Curitiba. 오, 단어 오겠고. Анкале. В момента не знам въобще дали е нещо. То не да им United Course of Benetton, да. Магазин, значи. Използват хубавата сграда. Къде се спряха? Не знам. Ай, там къде Ай, тук пътя. Ай, тая кози пътека. Ай, къде чакай, там къде върви в Откъде трябва да слезеш долу? Тук има стълби, виж. И от тук има стълби с зае така, виж. По пътека. Да, то вече са с пътеки. Абе, къде чакаш рестората? Ох, ужас. Да застанем на сянка и да намерим ресторант. Тук е спирано каквото. Има някой ресторант. Не, Ти се получи. не мога да правя двете неща. Ето, дръж. Да. Кале. А да си отидем на сянка и да Тук е намерим. хубаво да има едно... Знам, поръчал съм се за тази. Така ли? А, не, това е транспорт. Кой не питам, да, най-добре ще знае. Е, т.е. жилетката там. Там се разпитва. Да, с жеста, ако ще стане. Не дръж толкова на високо. Пред теб го дръж. Що? Нивото на равна. Така снимаш ли в момента? Да. Така не се разобива в земята. На 360 цена. А, има някаква ръкичка ли на от... Да, Я снимай, снимай тук. Дай струва телефон. Къде е жил? Да. Ще правя толкова си. Jag har inte fångat fisk. Ето има пицария, Омар. А, долу, да. Ресторант. Ой, май. Дай да това обичаш, ще не снимам отдолу. От камъни. Дай. И... Снимай го. Ето ще застана, ще се на телефона. Има по-пира, да? Виж там гледката плял. Да, да. Но ми се струва, че не е толкова хубава гледката тук. Там неудобно да стъпваш. Ей, това там долу най-вероятно, ето тук го виждам.
Виното е хубаво. Вино, да. Това ще е толкова хвърляно. Ще ти хареса от самия. Това е по-хубаво. Това е по-хубаво. Ще ми хареса. Потръпчува. Това е по-лекичко такова, това е потръпчува. По-хубаво е това. По-хубаво е, да. Много хубаво. Нещо нали го сочиш. Не го носят бутилка. За първи път ям хляб с папа. Айде, да, да смеям. Не е така, какво оставим, да. Аз имам много соси за това. Топи. Виждам. Това е винарска. Подмилни. Те спират виното. Това е текала. Това си един. Много приятна температура тук. Много естествено. Ладно. Няма вентилация. Тъмно. Не сме. Остерия. Маре. Пико. Не, пико. Това беше. Остерия пико. Скала. Пико малък означава. Не. Име. Да не е име. Сега ще кажа. Пико име някакво. Защото Не колко, означава нещо, но мисля, че пико е малък. колко беше на Да, испански, Именно за това пико може да е. ама не мисля, че ще също. Малък. Аз много ги знам. Малко ресторанче, Джемеки. Малкия, да, малко е Малко ресторант. ресторанче. Ами това е малко. Наистина е малко. Това е готово. Тая част. Стана по-самотено май. По-светло. Нисък таван, но дупка такова. Аз точно като пещера. По-примитивно. Може да е малко. Силно е. Там е по-примитивно. Тук е по-модерно. Високите тавани придават много. Малко за да ме пак на жегата. Така много на първата стара. Не ми харесва за мен и аз предпочитам малко ресторанче. По-спокойно. И хората това всеки ден ги... Там среща се. А там горе е гледката, да. И там точно отгоре. Друго се като капнеш. Да. Hablando. Ah, en el baño. От тук се снимат Тук всички. трябва да се снимаме. От тук се снимат всички. И отзад се вижда и църквата. Точно това е гледката, от която се снимат всички. Църквата, да. С тая колона. Да, ама това е основната. Белведере. Луиджи. Не. И То там, няколко неща се казват Белведере. Да. Това са друга. на това Не. И си имаме Google Maps. Да, мисля да се снимам на нея. Може и да влезем. Ох, много приятно. Да. Най-после. На нея, дето да ти кажа, че сме се снимали.
Толкова. Долу на английски. Шоколад. Сладолет. Сладолет. Там не трябва. Да, ама така трябва да се. Е така ли? Да. Така не може да ядеш. Аз мога ли да въртя? Те няма нужда. Снима на Така си му. Даря, ама да не стигна. Хубава е това. Това е италиански сладолет. Дали това ще бъде? Скъпо беше това сладолет. Ако си ги спроси малко. Скъпо беше това сладолет. А? Скъп ли беше този сладолет? За скъп цена ли? 4 евро. Големия. Малкият наши 4,50. Може по-евро. Добре. А, Там беше 5,50. 5,50. ами не е, че. Рафито, Рафта една топка ти е 3 лева. Така че е много ефтин. Рафта е скъп. Като сложиш 2 топки, 6 лева. 6-7 лева. Това е колко е? Същата 8 цена, лева. това искам ти кажа, пък идеш с сладолет пак. Да. Това е хубаво, да. Рецепция. Това е ресторант горе в скалата. Няма свой кафе ли? Да, кафе. Май е време за кафе. Може да минем през църквата и навръщане да минем пак от тук и да. Виж го кафето. Ще падна. Супер кафе. Вот и кафе. Има сам, да. Да. Ето тук влизаш. Да и вътре е готино. Да, но ладно. Тук виж, тук е готино. Това. И сега са правим слите, тук ще им там. О, кафенци. Ще това не е време. Това е тераса. Това е пак към кафето, между другото е там. Еми това е друга гледка, тук ама обратно. Това всяка има стълби. Търсим определени стълби.
стълбите. Докато ти се видя. Стълбите среща. Нали бяхме там, бе? Може там да вървиш. Не бяхме, бе. Не, нас 200 до мен ще. Дошло тук, не си, но там бяхме до Слъбец. Май там са били. Тя върви, някой отгоре снима на това. Стигате. Там сме били сам. Бях на тераската, да. Бяхме и там на тераската. И там сме били. Се стая, дай се стая ограда и тук да завоят. Там бях. А там щимката е много Школство, да. Само стая. много далечка. Много далеч. Това тук е църква, това тук горе е най-старата църква в една скала. Василви? Само искам да се заведем в часовника с времето, където е. Много приятна музичка. Президенте. Красо, едната бисквитка е за теб. Не искам. За вас е. Ще има друг тук. Това не е декационно. Където ни бъде спилът. Да. Да ви е пуснала. Тук е да прибягнем тиш нататък. Не, Аз мисля, май сте си коледни наистина. Е, това от тук. че ще да трябва да се света. Някой ти е дръп. Долу беше много приятно, спокойно. Парче. Тук много е не прави. И това ми хареса. Тук е малко, да. Не върви близко, има хора напред. Ще отидем в бреговете. Водеца е живот, но беше спокойно. Guys, if you look up the stakes, you can see Domenico Modugno stake. That singer was born in Polignano. If you know the song Volare, easy. Cantare. And that beach is Lama Monachile, the most famous postcard of Polignano. And the most famous beach where Red Bull takes diving. They jump from the brown terrace at the corner in front of you, from 27 and 24 either side.
Stava las manos la terra su. Evo tamo srećeš skačat. Nek skače. Ja kako se skače tamo? Y me hizo volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Y volando, volando per il sole in questa mano che so, e nel taglio del mondo sale con il bacio di me. Arrivo proprio sulla spiaggia. La musica non sapeva solo para mí. Volaré, oh, cantaré, oh, nel blu, Тук да живеят хората. Има нищо, дай после. Май живеят хората. Може хотел да е. Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba la mano y la cara de azul. Y de improvisamente por aquí no me llevo. Y mi traje a volar en el cielo infinito. Виж на терас. Volaré, oh, cantaré, oh, Ще влезе сега. dipinto di blu, felice di stare lassù. Volare, oh, cantare, oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Pienso que un sueño parecido no volverá más. Guys, this cave is called the Blue Cave because if you look the water, it seems like a green. But if you take a picture, it becomes blue. Да, Това синя, не? да, виж. Siamo sicuri da me? Че като снимаш, изглежда, където се снима по стара, да погледнеш където се Имаш телефон на сини. Да. Ovo je приключил. Отвираха долу. Имат само. А, не, това е скорост тика пред-назад. Мамо, я ме снимай, я ме погледна. Няма се. В тъмното няма светло. Così almeno se è tonta, tocca stira la chiglia. Tocca. Tanto questa è la chiglia meglio, insomma. Per sfondarla di. Niente, anche scusa ci sta molto strano. Sta fatto bene. Toccavano, Yes, if you want some picture, we can take for you. From the beach in the left side starts a secret passage to the street. It was used by the fishermen a lot of years ago, but now it's closed for safety reasons. Там се минава и се излиза на улицата. Да, някаква скрита... Пътечка има. Да, Ой, водата да, е водата кристална. е много чиста. Искам да я припомня. Направо искам да я припомня. Чакай да снимам. Тате, те го правят по цял ден всеки ден. Quanto quadro lá? Cioè, se gli spiti del rotto loro già.
Suavemente, bésame. Te quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame. Te quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, bésame, suave, bésame otra vez. Yo quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, That rock is called the Hermit Rock because on the top lived one people alone for 30 years. And when he died, someone has built a church for him on the top. But it's only a fisherman's legend. We don't know if it's true. Има легенда, Легенда, че някой е живял там. сам. Като е умрял, някой му е направил хруста, но не знае дали È tipo una cabana che There's a snake. Я е там. Не виждам. Нищо. На скалата е. Аз няма. Ама аз. Снима, да, се Я не See the snake? On the rock. The brown one. On the rock. The small one. Eccolo, eccolo, Виж ли? Да, да, да. It's called cave of snow. Yes, because if you look at the top, there is a small shape of an ant. Я ги рака с Here страни. is the small one in the rock. Виж тази светика ми убие. Рака ще има я среща с рака сега. Вие как са изкупували? Снимай. Аз не мога. Смия. Имаш кой дълга. Парачето велика. Дългата ми. Чакаш. Ма не отиде при нас. Yes, he lives in the water. Тя са дълга змия. Фенич. Да, да. Браво, супер! Много е град. Тук не са ход. Над ход не са град. Thank you.
камък. Да, така заличка да не са. Точно мрамор. Много пора обаче, направо. Ама те с камък да. Много легаш. На мрамор да кървиш камък. Значи са снимки ли? Снимки ли искаш? Нима е това тук. Е, там горе ще е яко. И ще е яка и гледката горе. Отиваме де. Сувен, дай на шарова. А, тя обсетал. Да, по-безден. Да, нямаш мисъл. Явно ти се чака. Минимум. 5-6 капели. 5-6 капели, тяхно позитива. София. А той е пробван и споима и плава. Ovo je gledanje. Гледате се нещо, да? Горе има и ресторант. Горе гледате? Dovedення личиків. Sırtı çok hoş. Evet. Oyunu da mükemmel. Yok be, sen daha sen ne diyorsan ben öyleyim. Hayır ya. Дай го своим. А, си на там. Ah, nee, sabe. Não, tô tranquila. Vai, mas ele vai saber falando de cultura, vai. Saúde. Да, уличка за снимка става. Да, даже и не искам снимка после. Не предлагам снимки. Що? Не предлагам снимки. Ragazzi. Видимош. Я имаш мили свет. Владю. Да, се продължавам. Христо. Buongiorno Cristo. Ма дай да снимам, чакай, бонжол. Аз го снимам. C'è Cristo? Silvia. Разумявам. Benvenuti a Monopoli. Ма дай сега да... Grande Сега ще иска пари, да? И аз нямам. Не, айде. Грация. Иска пари, човек. Milano, Belgium. You sell it? No, no. Very important.
Там на стълб. Уникс май. Много яка църква. Те колони са били интересни. Арките. Тайната вечера. Тайната вечера. Не. Изглежда по-приятно от Молдова. Да. Виж и там има нещо. Елате тук. После ще отидем. Тая църквата, за която ти говориш. Долу бралите. Ма виж колко много къщички има такива, навсякъде има. Да. Да, се заседал. Много як парк. Но тук трябва да пуснеш дрона. Тук е за дрона. Реално зад това е, да знаеш. Не е това. Вие не са ли направихте снимки?
На гледката там, що? А? Изморено ми е, направо ми се снима. Не мога да повярвам, че го чувам това нещо. Това е хубаво, да гледаш нещо. То срещу слънцето беше малко. Мъжкото какво приятел? Sí, entonces el otro lado. Ето я. Ще влизаме ли? ¿Te quieres sentar ahí? No, no, me voy a sacar acá. Да. Магничето най-после. Dava къщичка нямаш. Ще вземем, да. Non, ils sont plus petits avec une chaîne. No, no. Ah, Тук няма голям изброй, да не е на първото. No dejan de jugar móvil. Много яко. И виж там кафенце има. Много яко. Много яко. Една от тези улички е улицата, където се снимат всички, да знаеш. Нали я намерих? Да, ма изключих. Пак ще се Не е там горе. Всичко тия там. Ще държиш ли да я намеря? Да. Ще държиш ли да я намеря? Браво. Как ветерът ми. Poți să te duci cu mașina până acolo, dar ce ciudat e, că e zona pietonală veni Pablo. și loc doar de o mașină, știi? Și pare că nu ar trebui să fie acolo, dar e ok. Не е тук на постала. Тук долу много яко. Окрила има кръс. Да не видя като църквичка. Бабичко. Hai să-i mergi. 40. 40 da cieco. Vabbè, pulisco il... Și mai trebuie să o volă. Да.
Виж големи маслини, зелени. Трябва да вземем за сега за апартамента. Има магазин, минахме през него, ще се върнем на връщане и ще минем там. Още малко ще стигнахме до гледката. Ама малко бъдинчина. Виж как се снимат, само че отгоре надолу е по-добре май. Сега няма никой. И колко стомни има ето там. Много яко се вижда. Много яко така, да. Виж там каква тераса нагоре. Да. Това е ресторант, май? Има хора, да, малко. Там горе пак. Ай там горе, не е ли се снимах Силвия и Роман? Къде? Е там. Она тераса, където казват магазинчето, слезе едно момиче. И там горе. Да, панорама е така, че му. Може, да. Точно там от улицата. Да. Саламите. Паста. Ще тук продължава. Тая порта. Има сянка. Свърши. Напълно свърши. Ще трябва да слагам шапката. Слагай ли? Не ли минава? Явно. Yarım çek, tamam mı? Dik çek, elini yarım. Оф. Ой, какъв лял. Бали. Бурче. Там вече нули ли сме? Не. Малко по-нагоре. Да, е така. Тя направо. Много старина е, много яко. То всичките улички има нещо яко. Да, горе му сеньора по... Да. Чао.
Non si mangia. Това е главно. Дясно. Тук дясно и сме там. Почти. Мамо, аутлет. Правят. Виждаш ли това? Той си това. Ке, виж малко. Тук ще има снимки. Ама първо ще ядем, ай първо да хапнем. И след това ще се върнем. Ако се влиза да влезем в това. Влиза се, да. Ама като гледам тази билет... Не, ако е църква нормална... Тук е дворец. О, тук ще влезем майчините. Много стар, да, много стар. Да се качам горе, може. Може да скачим на кулата, да. Няма хора. Ще видим в интернет, ама дай да се на заведението да хапнем. Хайде да се върнем. Да, ще дам дворец. Статуи. Да виж статиите там, статуите горе. Там има някакви картини, само това е. Стой. Там една църква, виждаш ли отсреща, който правят ремонт? Е, там среща, виж по-горе, какъв е интерес. Личи, бе. Личи. Лича, бе, всичкото е най-също. Аз не всичко обърбил. Още не си това Не. Костчето ми е не я еднакво. виждам. Не е еднакво. Нали? Това е на Кулата, ма тръст. коя кула? Катедралата Как на се Лече. казва? Тук сме в катедралата на Лече. Ела има навсякъде гледки, ела. Ето ги другите, виждаш ли е тук на това? Не, това е друго нещо.
виж и там среща зелената. Знаеш? Кое? Пред теб зелената. А, виж колко е яко. Там можем ли да отидем? Не. А това какво е? Това е вече пак църква. Ма виж. Какъв квадрат отгоре. Някакви закрити. Много са такива отворени. Там покрай Интернет вече са по-нови сгради, обаче тук където е център. Виж какви стълбички има, че седят надолу нагоре. Виж? Цялата тераса е тук на къщата. Аз е най-вероятно един и същи човек. Виж какви стълбички има. Долу е. Сега не виждаш. Долу пред теб е тук на тази сграда. Всичките тераси са на реално един апартамент. Много яко. Ами аз това не съм виждала. Аз съм оглеждал. Там има нещо. Ей, там в дясно, виждате ли му едно нещо? Да, там. видях го, да, наистина, Там да. 100%. Да, ето е голямо пак с това. Да, това е едно. Ей, там ще е А едно. там това. Там онова не знам. Виж зелената пред нас, да. Ау, много яко. А те виж, ей тук, това не е. Тераса, бе. Това е заведение. Дали? Това е заведение, виж колко масички има, това всичко е едно цяло. Да. Място за кафенце. Ама на този пек. Не става. И там Центъра също няма това е. Има се навесно. И това също е. Това е друго. Няма да знам какво се Ние на картата ще ги намерим, не няма. Той да ни ги покаже. Значи това ще е и там една, още една. Тук са 2 плюс евентуално това е 3. Е, това вдясно 4. Ако е нещо. Това е нещо, да се вече. Е, тук виж дясно какво пак палма и дръвчета има там. Много яко. Да. Плажа.
Това се пише, че е крипто. Много е влажно. Да. Добре ми е сега в момента тук. Има костите. Кости има. Кости, черепи. Ела, виж. Ей, тук има, тук има. Ще ги видим после на запис. Има. Ето има кости. Ето черепи, виж черепа. А тая на градина. Ще кърп гарни. Някъде. Не тази, дето гледахме отгоре. Разтварям се. Човек. Да, чух, ама... Не знам. Не, защото не знам дали е. Е музей. Не. Е смисъл. Това е исторически музей. Що е това? Една секунда. Иди във врата. И това е. Това е мястото, иначе. Влиза се от тук в дясно, май. От тук в дясно. Най-сега. Това е едното, да. През сянката влизам. Просто живим камерата и тук ще бъде. В принцип, да. Колизеума. Абе, аз това. Голямо нещо изглежда. Нашия поглед. Е, готино е. Тук нашия клуб. Нашия подив по-голям. Нашия е по-голям, да. Много, да. Ох, много е горещо, обаче само това ще ви кажа. Това насреща е друга църква, ако искате може да влезем там. Мастичерия. Фенц. Какъв часовник? А? За много. И часовник.
Тя е затворена даже, тя е гръцката църква. Ако е това. Много хубаво така, всяка уличка на нашите щачи такива. То в Италия навсякъде така. Мама, къде е? Викам, къде те изгубихме? Да ли беше? Не. Това пък ще не така на нас. Няма да се научиш обаче. Да виж, няма значение. Само на една страна не трябва да държиш, защото по този начин ти западаш точно на къде се сливат изображенията от двете камери. Снимам себе си. Ето я. Ей, това е. Къде? Виж. Чантата е тук, това е нас. Това е това. Да, тя. Ето става хора. Много хора. Е там дясно група. На цветята ли мирише така? Много мирише. И чушките продават. И чушките продават. Имаше накрая. И тази е най-известна. И тази, да. Тази е най-известната от всичките. Да. Тя беше направила своя марка си, има. Това е тя на... Come ne c'è tanto? Piccolina. Piccolina. Piccolina sta haciendo ricciato. Piccolina, media e grande. It's time for Africa.
Те са еднакви различни цветове, май. Да, ама са различни вкусови. Ето виж. Помидор, Това не знам какво спанак, сепия, това Има смесица. трикольор. Има Трикольор. смесица, защото трябва да вземем точно това. Трикольор е хубаво. И това горното също. Искате на връщане да обиколим? Шарените ли? Това е уличката, няма повече. Това е. Не, това е това. Тази е най-известна точка. Не, да стигнем до край. То това е да се разходим. Там е следващото край. Аз също да. И чушки има. Да, и чушките ги има. Да, искам чушките да взема. Макар че видях на други места директно килограм. Добре, кажи кое. Аз нямам пари, така че теб са пари. Кеш нямам. Три пакета, 4. Един за нас, един за сестра ми, един за майка ми. Това прави 3. А? Това няма цени. Няма, да. Пазарът ли е? Не, мисля, че си има, ама всички цена като цена, предполагам. Не, дай да си вземем смесици. Само месеца, бе. Еми да, Ще вземем 2 за нас, защото няма такова тук. къде ще ги съберем? 2 за нас и по едно за майка ти сестра ти. Къде ще ги съберем? Не знам къде се бъде. Ама виж, има и такава смесица. Да, не, че говоря, тя е по-хубавата. Само такива да вземем, към аз. Там Смесената. Ми даваме смесената. добре, 4. знам. 3. Аз съм Време какво ще кажеш. Какво мислиш? Дай ги на жената да чака. Приятно. Друго? Чушки аз ще взема. А? Я. 10 точно. Argentina! А, то това са домати. Di rimanere sola! Това са чушки, май. Без. Само не знам. Това са чушки. Само 3 останаха. Не знам. Даде ли? Колко са те? 500 грама. 3 ми излязоха 10. Вземете ли? Чакай, ще моля. 3 ми излязоха 10 евро. Няколко евро са, бе, по 2-3 евро са. Аз според мен няма ги съберем. Нямаме къде да го съберем, бе. Първо, че 500 грама. Преди какво искаш?
Няма да ми се занимава. Чакай да снимам вашето спомена. Свърши вече. Такова лямпата. Я да го снимай с камерата. Да си го видя после. Да го търсиш. Има и други лампи, такова как се пускат. Дай го следващия.